Здравейте, приятели! Днес за всички практикуващи рейки искам да представя една техника. Казва се рейки душ. Много елементарна за изпълнение. Можете да я изпълнявате практически навсякъде, у дома си, навън, когато сте, когато и както ви хареса и когато имате нужда и ви е удобно. В какво се изразява тази техника рейки душ? Активираме енергията рейки с молба. Хубаво, и когато усетим, че потича през нашите канали, поставяме ръцете си настрани и по този начин свързваме енергийните канали горе с източник и усещаме как през нас започва да преминава енергията на рейки. По този начин може да се пречистваме, да се балансираме ежедневно, даже по няколко пъти на ден при стресови ситуации, при разни проблеми, когато имаме да решаваме. Можем да използваме тази техника след това, за да изчистим натрупалите се блокажи в нашето тяло. Можем да седим колкото ни харесва, като продължителност няма ограничение във времето, след което благодарим на енергията рейки и приключваме с сеанс.